Град Банско, 2014 година. Град Банско, третия най-добър град за живеене в света. Това е българи, Банска ли, вижте, най-добрият град за живеене. Ето го, вижте. Не знам кой е измислил тази класация. Нека дойде да види истината за град Банско. 2014 година. Това е следствие на 10 години безхаберие на община Банско. Кметове, общински съветници, измамници и разбойници. Вижте. Гледайте какво ще завещаеме на младите поколения банскали. Арматура, бетон. Паметници на културата. Вижте. Вижте колко е добър този град за живеене. Гледайте. Погледнете. Вижте, това всичко работи нелегално. Това са паметници на културата. Не се знае кой ги построи. Мафия. Погледнете. Гледайте. За какво иде реч. Нашето мило Банско. Гледайте. Съсипано. Това всичко се причини на Банско от кореняци местни банскали. Ето. Те го направиха. Вижте. И вместо да не дадат един камък да падне от Банско или да бъде разместен, вижте какво допуснаха. Погледнете. Това е една малка част от грозотиите на Банско. Вижте. Отдолу също има карабина. Бетон, арматура. Гледайте. Безхаберието на политиците. Вижте. Ето. Гледайте какви камари с буклуци. Гледайте. Всичко това работи нелегално. Нелегална леглова база. Гледайте. Гледайте как съсипаха местния бизнес на Банскали. Вижте. Това го знае държава и община, но нищо не прави. Гледайте. Гледайте какво я реч. Третия най-добър град за живеене в света. Вижте. Вижте улиците. Гледайте. Тези същите, които допуснаха това нещо да се случи, в момента имат автопарк за милиони. Луксозни коли. Живеят в лукс. Гледайте, погледнете, вижте. Гледайте. Гледайте какво превърнаха нашето мило родно Банско. Погледнете. Гледайте Банскали. Неработещи хотели. Нелегални кооперации. Нелегални апарт хотели. Тук сигурно има 10 000 леглова база незаконна. Гледайте. Гледайте. Погледнете за какво е да реч. Гледайте за какво става въпрос. Вижте. Няма пердета никъде построено, пък за какво е построено никой не знае. Гледайте. Гледайте гавра с Банско, гавра с природата. Вижте. Построено е. Другото е на карабина. Горе също е нефункциониращо. Ето. Гледайте мъсотията. Гледайте. И ние чакаме да дойдат туристи в Банско. Кои туристи ще дойдат в Банско? Гледайте. Гледайте мъсотия. Гледайте безхаберие. Гледайте. Кметове, общински съместници, управници, измамници, разбойници. Гледайте. Паметници на културата. Вижте. Това не работи. Защо е построено? Гледайте. Мафия. Вижте. Погледнете. Гледайте. Вижте. Ето. Карабина. Ето. Каквато е държавата състоянието, такова е състоянието на град Банско и обратното. Вижте. Вижте. Всичко тъне в разруха. Гледайте. Вижте знамето горе. Гледайте. Гледайте българското знаме. Изоставено.
Балкан строй, вие не знам от кое. Гледайте мизерия. Третия най-добър град за живеене в света. Това ли е третия най-добър град за живеене? Вижте. Вижте изоставени работи. Ето без хаберие. Тръгнали са втора кабинка разбойниците да правят. Това е следствие от първата кабинка. Не мисли втора кабинка за кой да реч. Видите. Вижте. Изоставено. Видите. Така си стои. Ето ви. Още нелегални комплекси апарт-хотели. И кой не плаща. Ейте за кой да реч. Боклуци. Срамота и позор. Видите. Вижте. Мога ли да се гордееш това нещо, че си от Банско? Видите. Грехота и срам. Вижте. Видите. Вижте там какво е. Страшна работа. Боклуци. Английската агенция Телеграф е обявила Банско за трети град най-добър за живеене. Гледайте, разбойниците. 10 години управление в Банско. Вижте разбойниците, какво причиниха на Банско. Истината за Банско. Гледайте. Гледайте. Вижте. Това е улица. Това е язовир. Мога да ловите риба. Ето оттатък. Улици. Това са улици тук. Гледайте как се изсипвали бетона. Гледайте. Гледайте. Вижте. Това са купчини с бетон, останал в бетоновоза, изсипани. Ето ви още един паметник на културата. Карабина. Гледайте. Затова ли отидоха да се бият 131 банскали в Македония-Одринското опълчение? Гледайте хората за какво са загинали. Гледайте за техното потомство да унищожава природата и автентичното Банско. Гледайте. Там има още един паметник на културата. След малко отиваме до него. Гледайте боклуци. Това пред нас също не работи. Огромна кооперация. Не се знае на кой е. Фантом. Вижте. Боклуци. Боклуци като управляващите. Абсолютно едни и същи са. Гледайте. Банско е толкова красиво. Вижте, лежи в основите на планината. Пирин планина. Вижте. Гледайте. Не работи. Гледайте, що за мафия има в Банско. Вижте.
Да, разбойниците, които направиха Банско да стигне до това положение, са кореняци банскали, които много добре знаеха какво се случва из годините, но нищо не направиха. Гледайте, буклуците, гледайте, вижте. Курорта, Банско курорта. Вижте красота. Гледайте. Страшна работа. Кабели, жици. Всичко виси. Гледайте. Що за курорт сме ние. Правят разни колажи и снимки, че Банско било красиво. Да, красиво е Банско. Ето ви паметник. Паметник на културата. Вижте го. И разбойниците искат втора кабина. Представете ли си наглост? Втора кабина. Каква втора кабина? Ето отдолу. Още един под него. Карабина. Буклуци. Буклуци. Продава се. Гледайте какво става. Ето какви замъци се строени. Вижте. Погледнете. Хиляди легла незаконни. Страшна леглова база има в Банско. И кой нищо не плаща. Гледайте. Не са виновни банскали, че продадоха. Не са виновни тези, които построиха. Виновни са тези, които раздаваха строителни разрешително за строителство. Тогава и раздаваха като лупчета, като бомбони ги раздаваха. Здрава корупция. Много здрава корупция. Гледайте. Вижте. Красивия град за живеене. Гледайте. Това също не работи срещу нас. Това е напълно... Гледайте, не е довършено. Вижте го там. Това е построено. Вижте. Вижте колко пари прибраха само. Главни архитекти, кметове, разбойници, общински съветници. Вижте, сметище. Гледайте. Вижте. Гледайте. Всичко е в бурени. Нито е път, нито е ливада. Нищо на нищо не прилича. Гледайте. Погледнете. На повечето апартаменти няма и пердета. Пак на повечето комплекси няма и табели, че са комплекси, няма табели, че са хотели. Фантоми. Напълно нелегални фантоми. Ей, това изеде бизнеса на Банскали. И никой нищо не прави. Защото ни управляват мишки. Продажни алчни мишки, вижте. Гледайте нататък какво е. Вижте. Гледайте. Курорт номер 1. Кой човек с пари ще дойде в тази мизерия? Затова идват най-големите бедняци от Англия. Затова. Вижте, гледайте какво е. И по тази пътека англичаните минават зимата. Гледайте. Гледайте. Нещо страшно е. Не човешка наглост е да искаш да правиш втора кабина при положение, че първата разруши Банско. Вижте. Некъв ад. Мизерия. Гледайте дупките. По нови асфалт, вижте. Гледайте шахтите. Гледайте. Гледайте. Вижте. Величествената Тодорка. Ето я. Местим малко камерата дясно. Ето ви. Карабина.
Ето я. Още един на карабина. В дъното там още един се вижда по карабина. Това между другото отгоре, който е построен, не знам дали е легален. Там долу мога да видите още един на карабина. Видите какво става. Гледайте пиратките от хотел Регнум къде са оставени. Гледайте. Нито са прибрани, нито нищо. Гледайте. Мърсотия. Гледайте. Така изоставено, изстреляно и изоставено. Гледайте. Ето там още един по бетон. Стърчи. Ето. От него отдолу има още един, който също е на карабина. А тия, които ги виждате с прозорците, нямат никакви перде. Също фантоми. Не се знае на кой са. Просто са простроени. Гледайте. Долу всичко. Не работи. Фантоми. Нелегални. Мафия. Така се раздаваха на времето разрешителни за строеж, като бомбони и като лупчета. Не са виновни банскали, не са виновни и строителите и предприемачите. Виновни са в общината. Кметова, общински съветници, главен архитект. Гледайте. Гледайте. Карабина. Ето на той има още един. Това всичко не работи. Курорт номер 1 сме ние. Вижте банскали. От тези кооперации зимата е пълно с англичани. Пълно. Ето. Някои са хотели, някои са апарт хотели, трети са комплекси, четвърти нямат. Ето и той е без пердета отгоре, което значи, че няма никой в него, никой не живее. Ето от долния, никаква реклама няма. Пълен с англичани, руснаци, гърци, македонци, сърби. Никой нищо не плаща. И местните банскали страдат. Ето той е с кулата отдолу, още 10 години се прави. Ето вижте го. Ето там на червената реклама може да прочетете апарт хотел. Друга реклама няма. Апарт хотел. Ето. Апарт хотелите изяждат хляба на банскали и на местните, защото са напълно нелегални. Ето го този с кулата, който още се строи. Ето. Представете си втора кабина, ако се направи, всичко ще бъде двойно. Тия сгради, които ги виждате в момента, те са необитаеми. С втора кабина ще има двойно повече такива сгради. Гледайте надолу това. Няма перде. Прозорците са мръсни. Гледайте. Това е непосредствено под мола отдолу. Гледайте. Под мола. Ето. Гледайте. Всичко това е нелегално. Гледайте. За кой да рече. Гледайте на карабина. Вижте и тук улици състояние. Гледайте. Няма реклама, няма нищо. Никаква реклама няма. Не се разбира, че е хотел, че е пак нищичко. Всичко е нелегално. Ето карабина. 3 са. 4. Един до друг на карабина. Вижте ги добре. С кулите. И булдозер отпред. Гледайте.
полукранове, изоставени сгради, мърсотия, един по друг. Гледайте. Един по друг са. Вижте. Пълнен. Заставен. Ето още един отдолу. Нито има табела, че е хотел, нито има табела, че е апарт хотел. Нищо. Гледайте. Вижте. Това нещо се строи от много години. Изкупи. Страшна работа е. Гледайте какво е. Гледайте. Гледайте докъде ни докараха кореняци банскали. Войводи. Вижте. Това се строи сигурно от 10 години тук. Гледайте красота. Много красиво. Гледайте. Никаква табела няма, че е хотел, че е комплекс. Напълно нелегално работи. Гледайте как печелят от гърба на банскали. Гледайте. Паметници на културата. Мърсотия. Гледайте. Казармата в Банско. Без мазилка. Прозорците са счупени. Дограмата е скъртена. Всичко е изостанало. Изоставено. Оплячкосано. Вижте. Гледайте. Ето ви още фантоми. Хотели. Един има там по карабина. Гледайте. Всичко работи нелегално. Над 5000 леглова база, може би 10 000. Гледайте. Гледайте какво става. Построено е, довършено. Вижте. За какво ги строят, като не ги довършват? Гледайте. Вижте.
Вижте какво пише тук. Пазете старините, те са най-старите свидетели за историята на нашия народ. 2 метра по-надолу. Вижте. Ето. Клипа, който изгледахте, е собственост на Фейсбук групата "Щом си за Банско, значи си тук" и никой няма право да го разпространява без знанието на администраторите на групата. Не може да се използва за политически цели, нито една медия. Клипа е собственост на Банскали от групата "Щом си за Банско си тук".